един път. Ало, слушам, искам да попитам, вие взимате ли някакви наркотици? Вижте, взех наркотици, кога искате да ви ги донеса? Взел съм нещо страшно, сметри, щом аз кашлям. Машала, това е нещо ужасно. От умората ми омръзна и мисля много брутално да те подхлъзна. В дискотеката разходчица, да покажеш малко фитнес телце. Тя ще иска да я черпа водчица, аз ще си взем некое уискинце. Икономисване е само на уиски, не колко си изискана, браво, шарди са ме. От много мислене стана увисване и май само ще си говориме. Абе, гледа ли 300, бе? Влизам от кенефа и се чуда и се мамо да пика или да черта. Сам не е редно и от джоба скубе. Знам, че е вредно, ма то ми убаво, бе. Кажи ми, люти ли ти? Искаш да ме минеш ли? Много ясно. Искам само за целува ми. Кажи ми, побъркали се? Всичко е по ноти. Ще те запозная с уникални идиоти. С теб сутринта унесени на колела между бетон след железа. Учим закони, правила. С теб сутринта унесени на колела между бетон след железа. Учим закони, правила. Ево бе, Джони Деп, направили допинг тест. Ам сори, дед, спечелих от спортинг бет. Аз се чудя Мал Смица или 400, а ти ме гледаш като Чики Бегеристайн. Абе, не мога повярвам колко много време не ти спре устата. Само не мога разберем това парфюм е или марината. Е така, един от моите оттам в 3 дена не беше спал и да ти кажа, бая се беше умирисал. Некой път много ме дразните с тия хапове. Седим натупани, се чуем какви сте вие, бе. На парзалката си вие най-добре на вас, а тая малката мислим да я налазим аз. Идеално сексуално другарче, за такова известно софийско комплексарче. Ага, да вляза, тя ми каза, че ще пази тайна, после разказа на всички. Затова го мраза скайпа. С теб сутринта унесени на колела между бетон след железа. Учим закони, правила. С теб сутринта унесени на колела между бетон след железа. Учим закони, правила. Аре бе, нема ли некоя нова песничка да изкарвате? Натоварва ли те моето изпреварване? Ти песен, кажи са защо си ядосам. За 2008 не мога не си ударил поне един косъм. Имало ли е нещо в кетенцата нервозни? Защо ученцата ти са толкова грозни? Горчиво вино влиза резко и е чудесно. Къде си, бе, Веско? Взел съм нещо страшно, много ясно, че не е като вашето. Това е нещо уникално, помириши. Ветъра не е ли южен? Защо са ти коси побелели друже? Хубаво стана така, че спрех цигарите. Бегам като кон, като младо магаренце. Една ми вика, дай ми го бе. Ти питаме кой набор е, бербата ги пипа най-добре. Жена ти ми вика, майсторе. С теб